Като първо бих искала да дам думата на доктор Дарина Конова да представи кампанията «Здравословни работни места. Облекчете товара 2020-2022». Моята задача е малко в страни от основната тема, макар че разбира се има връзка с основната тема на днешния семинар. И тя е да представя накратко кампанията «Здравословни работни места. Облекчете натоварването», новата кампания на Европейската агенция по безопасност и здраве при работа, която от тази година за пръв път е с 3-годишен цикъл, както може би знаете. Тя беше официално открита през октомври. И всъщност следващите 2 години наистина ще бъде ключова тема в нашите семинари и мероприятия, които Министерство на труда и социалната политика, заедно с своите партньори, сред които е и Националният център по безопасност и здраве при работа, ще организираме събития. За какво става въпрос? Става въпрос за много широко разпространен проблем в Европейския съюз. Всъщност рисковете, свързани с мускулно-скелетни увреждания, представляват 3 от 4 най-често идентифицирани рискови фактори за безопасността и здравето при работа изобщо, независимо от секторите, като най-често срещани тази връзка рискове са повтарящите се движения на китките или ръцете, продължителното седене и вдигането или преместването на тежки товари, включително и хора. Съгласно последното проучване на условията на труд от 2015 година, общо европейско около 3 от всеки 5 работници се оплакват от мускулно-скелетни увреждания. И до 60% от всички работници в Европейския съюз, които имат свързан с работата здравословен проблем, посочват мускулно-скелетните увреждания като най-сериозната причина. От шестото европейско проучване на условията на труд, проведено през 2015 година, най-честите мускулно-скелетни увреждания сред работниците в Европейския съюз са били болките в гърба и в мускулите на горните крайници. Съответно 43% и 41%. Сравнително по-рядко се съобщават болки в долните крайници. Какво представляват и как кампанията дефинира мускулно-скелетните увреждания? Това са увреждания на телесни структури, например мускули, стави, сухожилия, връзки, нерви, кости и локално кръвообращение, които се причиняват или засилват, забележете, главно следствие на трудовата дейност и въздействието на непосредствената работна среда. За тяхното развитие могат да допринесат физически или биомеханични, както ги наричаме, фактори, психосоциални, организационни и индивидуални фактори. Точно поради тази причина, за разлика от предишната подобна кампания на агенцията през 2009 година, която също беше под мотото «Облекчете товара», сега, като че ли превеждаме мотото по-скоро като «Облекчете натоварването», защото наистина многообразни са факторите, които могат да допринесат за възникването или да утежнят различни мускулно-скелетни проблеми. Няма да влизам в детайли, тук просто са изредени различните видове физически или биомеханични фактори, организационните и психосоциални фактори, върху които ще има специален фокус в тази кампания. Индивидуалните фактори, свързани както с както с медицинската анамнеза и възрастта и други утежняващи фактори, така и забележете с травми и злополуки. Част от тези травми, получени по време на работа,
дори не се регистрират като злополуки, но имат след това продължаващо въздействие. Важен проблем, върху който тази кампания ще се фокусира, е и застаряването на работната сила и свързаните с възрастта допълнителни рискове за възникване на мускулно-скелетни увреждания. И до какво води това? Отсъствието от работа поради мускулно-скелетни увреждания представлява значителен дял от загубените работни дни в държавите членки на Европейския съюз. През 2015 година повече от половината, 53% всъщност от работниците с мускулно-скелетни увреждания съобщават, че са отсъствали от работа през изминалата година. В сравнение с много по-ниския процент на работници без мускулно-скелетни увреждания. Следващия слайд. Е фокусиран върху най-важното послание на тази кампания и тя, че мускулно-скелетните увреждания могат да бъдат предотвратени и контролирани. И тук най-важното е прилагането на интегрирани подходи, културата на превенция. Като тази превенция можем да разгледаме на три нива. Превенция на ниво източник, първична превенция, контрол на рисковете на работното място, лекуване на работното място чрез създаване на ергономични условия за работа. Вторичната превенция, която ще се фокусира върху ранното откриване и подходящото третиране. И третичната превенция, която, както вече казах, свързано и с застаряването на работната сила, ще се изразява в рехабилитация, ефективна рехабилитация и ефективно завръщане на работните места и съответно адаптацията им за хора, които имат проблеми. Ключово в превенцията, както знаем, ключов фактор е ефективната оценка на риска и тук най-важното послание на кампанията е първо да бъдат обхванати всички групи работници, независимо от секторната принадлежност на съответното предприятие. И другото ключово послание е активно участие на самите работещи в оценката на риска, защото от една страна те са тези, които най-добре познават условията си на труд и естеството на своята работа, а от друга страна са тези, които ще трябва да изпълняват правилата. На този слайд съм включила ключови директиви на Европейския съюз, свързани с превенцията на специфични рискови фактори, свързани с мускулно-скелетните увреждания. И тук, нали, понеже аудиторията ми е специалисти, оставям на вас да направите паралел с съответните национални разпоредби, с които тези директиви са транспонирани. Така, и как ще се развива кампанията в продължителността ѝ от 2 години до 2022? Както вече коментирах, етиологичните фактори и допринасящите фактори за възникване или усложняване на утежняване на мускулно-скелетни увреждания, свързани с работата, поради което кампанията ще се фокусира на около 3-4 месеца върху различни ключови тематични области в този голям и широк проблем. Един от фокусите ще бъдат хроничните заболявания, ефективната рехабилитация и възвръщане на работа. Извинявайте. Фокус ще бъде поставен и върху работата в седнало положение, защото все повече това е все по-изразен проблем на всички работни места във връзка с компютеризацията,
Друг фокус ще бъде многообразие на професиите, като ще бъдат осветлявани различни сектори, в които има специфични констелации от рискове. Например, селско стопанство, здравни грижи и други. Фокус на кампанията ще бъдат и съответно тематична област в някакъв момент. Грижата за бъдещите поколения. И тук ключово е информирането на хората от най-ранна възраст за тези професионални, бъдещи професионални рискове. Тук много интересни проекти ще бъдат представени. Един от тях е една съвместен проект на Германския институт по безопасност и здраве при работа и образователното министерство за така наречената подвижна класна стая, в който проекти се създават такива условия за обучение на учениците в начален курс в помещение с съвсем различен ергономичен дизайн, в който децата на практика не сядат, докато учат. И както вече казах, фокус ще бъде поставен върху психосоциалните рискове, които имат сериозен принос. COVID-предизвикателството, което ще е основна тема днес, разбира се, внася и нова светлина в темата за мускулно-скелетните увреждания, защото, както знаете, изключително много се увеличи дистанционната работа от къщи. Опитвам се да намеря. Предварителни данни на агенцията за това какъв е процента на ръста на оплаквания от мускулно-скелетни увреждания след масовото въвеждане на дистанционната работа от къщи. В едно такова предварително проучване на Европейската комисия, дистанционната работа в Европейски съюз преди и след COVID-19 се казва, че повече от половината от анкетираните съобщават за появата на нови болки, по-специално в областта на шията, 58%, рамото 56% и гърба 55% в сравнение с нормалното им физическо състояние. Това са само първоначалните констатации и разбира се, този проблем ще продължава и ще се задълбочава, тъй като така нямаме основания да мислим, че дистанционната работа ще намалява. На този слайд са представени партньорите на кампанията, националните фокусни точки, каквото е Министерство на труда и социалната политика, са от най-ключовите партньори на кампанията. И именно през националната фокусна точка се реализират и съответните събития, семинари за популяризиране на темите. Това пък е кратко представяне на ресурсите на кампанията. Тя си има специален уебсайт на сайта на Европейската агенция по безопасност и здраве при работата и там могат да бъдат намерени изключително интересни и полезни инструменти. Това е пък, да кажем, нещо като представяне на Европейската седмица по безопасност и здраве при работа и обикновено предпоследната седмица на октомври и следващите две години. Тези седмици ще бъдат изключително наситени с събития, включително, надявам се, и български събития, посветени на темата. Друг важен елемент от календара са наградите за добри практики, които практики трябва да илюстрират решаване на някакъв проблем, свързан с основната тема на кампанията, да са възпроизводими, да са иновативни подходи, така че
призовавам участниците днес да си помислят дали не можем да представим някоя българска добра практика, която да получи признание на европейско ниво. Разбира се, ще бъдат публикувани непрекъснато инструменти и материали за кампанията. И ще има на сайта и информационен бюлетин за събитията в различните държави членки. Това е от мен. Благодаря ви за вниманието. Тук съм представила уебсайта на кампанията. Има възможност да се абонирате и за бюлетин, в който се публикуват съобщения за последните проучвания на Европейската агенция. И надявам се с много от вас да се срещнем отново година на конференция, посветена специално на мускулно-скелетни